среща разговор за представянето на своята книга, посветена на бежанците от македонския край и техните братства в България, проведе във Варна писателят Стоян Райчевски. Изданието прецизно проследява дейността на дружествата от създаването им, като засяга важното им значение за бежанските общности. Има няколко големи преселения на групи хора от македонския край, след Кресненско-разложкото въстание, след Илинденско-преображенското въстание, след Балканските и Първата световна войни, и потоците от бежанци винаги се насочват към България, коментира Райчевски. Така че те със своето бягство и установяване трайно тук и създаване на тези организации, за които ние днес ще говорим, те още веднъж доказват, показват каква е тяхната етническа принадлежност. И не само, че доказват, но и те се борят, участват активно, за да повлияят на българския обществен и политически живот, да се застъпят, да бъде решен българския национален въпрос в Македония. Писателят коментира и настоящите проблеми в отношенията между България и Северна Македония. Той споделя мнението, че българската дипломация трябва ясно да разясни на нашите партньори, че страната не оспорва правото на самоопределение, но е против историческите фалшификации и насаждането на омраза. Ние им отказваме правото да се самоопределя както искаме. Ние не можем да се съгласим да се изкривява българската история. Техните бащи и деди, на тези, които са българи, да се откажат от тяхната идентичност. И още нещо. В Република Северна Македония има и други, които не са съгласни с това, което говорят тези, които са забравили рода си. Има такива, които пазят корените си. С какво право ние ще ги решим тях и ще им забърнем да бъдат българи? Тоест, трябва българското име да се ползва, да звучи равно с всички други народности и в границите на държава. Националната политика за защитата на правата на хората с българско самосъзнание в Северна Македония трябва да е активна. Трябва ясно да заявим и обясним позициите си и да ги защитаваме, посочи още Райчевски.